Здравейте хора, аз съм Пепи, а това е четвърти епизод на моята Hunger Games поредица. И съм на някаква арена, където има сериозен бъг. Ето тук. По принцип трябваше да бъда ето тук, но не ми дава да си отида там. Което е сериозен бъг. Наистина малко неприятно. Обаче не кой знае какво. Започваме след 4 секунди. Да. Ето аз няма да ходя на там, защото не мисля, че ще взема нещо стойностно. Ако изобщо взема нещо. Ако изобщо взема нещо, да. Няма да е кой знае какво. Затова тръгнах насам. Но и тези хора тръгнаха насам. Очевидно тук доста играчи предпочитат да не отиват до рога на изобилието. Така, аз виждам нещо като дънжън и виждам някакъв човек, който е под мен, което е малко странно. Може да е отишъл, но няма как да е стигнал вече до там. Надявам се, че само аз ще съм там. Ето в този дънжън. Но това не е точно дънжън, някаква постройка. Нищо особено на вид. Но пък може да има чест. Естествено, първо трябва да намеря начин да вляза. Ако изобщо има начин. И тук близо до мен има хора. Така. Стигнах и до самата сграда и ето тук се влиза. Тук чест няма. Надявам се горе да има. Тук. Ето един. О, да! О, да. Страхотен чест. Може и горе да има чест. О, да. Има точно каквото ми трябва. Като никога аз вадя късмет с честовете. Още един чест. Какво прекрасно място. Това ще го запомня. Така, тук има някакъв човек, който е близо до място, където се намирам в момента. Ето го. Охо. Трябваше да ям. Не знам дали има смисъл да го преследвам. Там има чест. Ето го него. На един удар. Той е взел този чест. Единственото, което ми трябва е диамантен меч. Да, тук го видях също един чест. Аз го бях видял още преди да убия човека. Ето тук. Те неща ги взимам, просто за да не ги вземе някой друг. Така. Но имаме златни лайфи. Сега ми трябва диамантен меч. За да мога да спечеля. Там има някакъв плуващ човек, обаче той е прекалено далеч, за да го гоня. И то трябва през вода да го гоня. Тук може би има чест или не. Не, поне не виждам аз. Не. Но може би в тази сграда има. Да. Празен е. Празен е. Добре, някой е бил тук. Няма проблем. Така, детмача може би ще бъде скоро. Не знам колко души сме останали. Не следя, честно казано. Не следя. И 11. Така. Добре. Значи, детмача може би ще е до 1-2 минути. Да.
Така, тук има някакъв лед, което може би е добре. Или не. Ето го и честа. Стрели. Това е добре. Но аз нямам лък. Нищо. 10 останахме. Сега мога просто да си обикалям и да чакам детмача, въпреки че диамантения меч няма да ми се отрази зле. По принцип. Но аз не знам, ако не намеря диамантен меч, най-вероятно няма да се бия на детмача. Ще видим. Ще видим другите как са екипирани. Дали имат те диамантени мечове. Аз мисля, че мога да се нарека, че имах късмет в тази игра. Защото отворих само 2 честа в началото и имах вече пълни диамантени брони. Пълна диамантена броня, пълен диамантен сет, както искате го наричайте. Само меч ми трябва. И сега не знам дали от тук не мога да се кача. Не мога от тук. Но трябва малко концентрация да стане. И детмача. Аз ще се бия с ето този тук. Да. Освен ако някой не е след мен. Не. Той ще бяга от мен. Разбирам го, меча му е каменен. Тук очевидно на този детмач никой няма желание да се бие. Освен мен, което е изненадващо. Аз по принцип не обичам да се бия на детмач. Този чест не го отворих, защото съм сигурен, че е празен. Сега, този иска да ми избяга. И за сега успява, защото аз го изгубих. Да. Останахме 6 човека. 6 души. Охо! Тук ще има битка. Те ме удариха. Аз не знам защо бягам в момента. О, но там имаше смърт. Той има диамантен меч. О, не. Не искам. Защо беше взел водица? Аз помислих, че има само водица. Аз бягам от него. Страх ме от този човек. Аз все пак искам да спечеля, не да ме убият сега. А той идва след мен. О, не. Добре, битката е неизбежна. Очевидно. Ще трябва да се бия. Щом съдбата е казала така, това ще стане. Ама те са двама. Съдбата ще почака. Не! Опитвам се да се скрия и да вървя така, че да не ме видят, леле. Колко лава. Дали са след мен? Този е на планината и... Добре. За сега мисля, че им избягах. Но ако искам да спечеля, най-вероятно ще се наложи да се бия с тях. Всъщност, да, освен ако не вземат да умрат по някакъв смешен начин. Да паднат от високо или нещо такова. Аз се бях успокоил, че този е някакъв слаб, защото беше извадил въдица и след това той хоп, диамантен меч. Не съм по катеренето, както можете да видите. Това беше молния. Нещо друго. Молния беше това. Това... не знам какво беше.
Но ще си изям и последната златна ябълка. И само 3 може би останахме. Аз и другите двама. Аха, ето ги. Тук е първия. Убих го! Аз го убих, но имам диамантен его меч. Добре. Добре, сега вече имам всичко. И изглежда това е, ето онзи, там е последната ми пречка към спечелването. А той в момента ходи назад и не ме вижда. Но не се обърне. Ако не се обърне, имам големи шансове да спечеля. Така ли иначе са немалки шансовете ми? Той е с метален меч, аз съм с диамантен. Ела тук. Той ще яде ябълка, ами аз нямам. И останахме двама. Има още някой. Какво? О, искам златната ябълка. О, няма да я взема. Нищо. Добре, останахме двама. Двама. Къде е другият? Аз мислех, че този е последния. Опак. Сега, кой знае колко време ще ми трябва, за да го намеря? Кой знае? Ами аз не го виждам. Двама души в една огромна арена. Не е лесно да се намерят те. Надявам се това да стане преди да ми свърши времето за клипа. Трябва да го намеря. Ето го. Това е той и е при рога. Така. Обърнал се на другата страна. Финалната битка предстои. Той ще бяга. Да, ще бяга и ще яде златни ябълки. Страхливец. Ага, ще бяга с перли. Ако аз не видяхме къде я хвърли. Добре, той се върна там. Той отново е там. Отново е там и мисля, че той си мисли, че аз си мисля, че той си мисли, че ми е избягал. Че той... Да. Добре, айде. Той бяга. Стига толкова. Страхливец, няма ли да се биеш най-после? И какво стана? И аз печелих! Това беше всичко от мен. Ще се видим в следващата част. До скоро!